А какви сте аудита, бе? Добре. Хонди, нещо, някаква истинска кола. Сега ще ви покажа интериор и екстериор на няколко автомобила Audi, а вие трябва да познаете модела. Показвам ви първата снимка. Това от старите аудита. По-скоро купе, защото има 3 уреда. Вашето предположение сега. О, абсурд. Тия дръсите аудита, абсурд. Ще ви дам да погледнете и отвън колата. Ауди 80. 1-0 за теб. О, e-tron, какво е това? Така, e-tron, правилен отговор, 2-0. А какви сте аудита, бе? Добре. Хонди, нещо, някаква истинска кола. Следващо. Готови ли сте? Да. 1, 2, 3, гледайте. Това е ТТ Кабрио ново. Прав сте. Така че Не, 3-0 и безапелационна победа. Ако може сега да ни подадат и елексирчето, тъй като ние сме щедри, ще ви дадем и на двамата, разбира се. Много ви благодарим за участието и приятно прекарване. А според теб, кое е по-важно в една кола? Интериора или екстериора? Пиши долу в коментарите.